Беше, казва, че е разбита, останала е с несбъдната мечта. Тя успешно е изкарала теорията и практиката, кормуването. След часове усилия пред КАТ, взела изпитите си пред Държавна автомобилна инспекция. Когато отишла да подава документи в КАТ, обаче е изпратили да мине през комисия в Горна Оряховица. Минах по кабинетите на лекарите, казва тя. Всичко беше наред със здравето ми, но психиатрите се запънаха, след като са прочели ТЕЛК-ово решение и диагнози. Тя има от детството психични отклонения, травми заради родителите. По нейния разказ. Тя разкри, че има следните диагнози. Специфични разстройства на личността, емоционално нестабилна личност, хипомания, хиперактивност, силна тревожност, депресивни епизоди и параноя. Отказа ли да вземе книжка? Тя сега казва, че е много разстроена и е плакала, защото винаги е искала да кара коли и мотори. Но пък за сметка на това, цитирам, отново ще си купя хубава, мощна и бърза тротинетка и отново ще съм на пътя. Този път знам правилата за движение, така че няма страшно да карам тротинетка, защото аз все пак карам разумно и се съобразявам с останалите участници в движението. Може да нямам мотор и кола, но пък ще имам тротинетка. Подчерта още Емили. Емили с тротинетката си остава Емили с тротинетката. Няма да стане Емили с... Тира, примерно. Да.